Глава 28. На Райан Спинети му харесваше да бъде детектив. Харесваше му да знае разни неща за хората, които те не подозират, че знае за тях. Харесваше му да ги наблюдава и да ги проследява, а те да не знаят, че ги наблюдава и проследява. Харесваше му умението да следиш някой и да оставаш незабелязан. Беше се научил как да следи хората от сайт с названието «Как да станем детектив». Никога не допускайте да забележат, че ги гледате. Напътстваше сайтът. Използвайте огледални повърхности, витрини, автомобилни стъкла, дори локви. Следвайте отраженията им. Не си легна до късно. Зачетен в страница, на която се разясняваше как да преравяме сметта на хората, за да се доберем до полезна информация. В случая ключови бяха гумените ръкавици, голям автомобилен гараж и китайски пръчици за храна. Надяваше се, че няма да се наложи да стига до сметта по отношение на Еверет. Момичето, което следеше Еверет, приятелката на Нуми Бекс, тя беше некадърен детектив. Никога нямаше да я вземат на работа в неделен таблоид. Първо правило – слез с тълпата. В Белия и Клин, Бой Лондон и Бутуши Ники Минаж едва ли може да изпъква повече, дори и да беше далек от доктор Кой. Ужасна в следенето, но лесна за проследяване. Ако го хванеше, че я следи като извратен тип, щеше да се изпати от последствията, за които не му се мислеше. Просто лицето му щеше да се озове разлепено по страниците на някой специално посветен на името му сайт с обвинението, че е перверзник. Приятелката на Нуми Бекс. Дали излизаше с някой? Наблюдаваше я как наблюдава Еверет при общинските парцели. От колко време държаха парцел тук? Не го беше споменавал. Може би принадлежеше на баба му по бащина линия. Какво криеш там? Чудеше се Райан, като приближаваше образа на семейния еднообективен огледално-рефлексен фотоапарат. Как да станем детектив твърдеше, че фотоапаратът е далеч по-малко подозрителен в сравнение с бинокъл. Бекс имаше страхотно тяло, но непрекъснато дъвчеше дъвка. Райан смяташе, че това придава глуповат вид на хората. После се появи Нуми и се образува тълпа. Когато Райан се прибра, баща му играеше на танкчетата. Татя, може ли да ми дадеш малко пари? Колко? 40 лири. 40 лири? Дявол да го вземе, Райан. Искам да си купя очила за нощно виждане. Очила за нощно виждане? Баща му обмисли няколко различни начина да попита за какво са ти, без всъщност да зададе въпроса какво си намислил. Качествени очила за нощно виждане, обясни Райан. Продават ги в сайт Rampage и Airsoft. Всъщност, за качествени очила 40 лири не е зле. Райан си прошепна едно бързо да. Баща му искаше също да може да си поиграе с тях. А сега финалните щрихи. Имат магазин на Хайбъри Роуд. Можеш ли да ме откараш до там? Какво сега? Работят до 7. А майка му не попита какво си намислил. Когато се измъкна след вечеря с очила за нощно виждане, вдигнати на скиорската му шапка, на улицата имаше прекалено силна светлина, за да ги използва. Райан откри изкривената пречка в оградата на Силорд парк и се промуши от другата страна. След мръкване, паркът се превръщаше в лошо място, обитавано от пияници и пласьори на дрога. Райан ги виждаше съвсем ясно. Призрачни бели фигури на естрадния подиум и из тенис-кортовете. Той можеше да вижда тях. Те не можеха да видят него. Яко, каза на себе си. Паркът беше грейнало поле като фантомна зона. Уличните светлини бяха избухващи звезди, а автомобилните фарове бляскави саби, които почти можеше да чуе в главата си като светлинни мечове. В края на Ейден Терас отново си сложи очилата. Прозорците на къщите бяха бели квадратни парцели. Объркваща плетеница от имоти и пътеки, огради и бараки, бъчви за вода и бамбукови прати. Катинарът бе отключен. Прерязан, това беше добре. Не се налагаше да използва ножиците за тел в раницата си. По хълките имаше охладени капки разтечен метал. Странно, промърмори Райан. Той пристъпи в парцела. Под краката се усещаше как поддават мъртви доматени насъждения и гниещи листа от тиквички. Бараката и така. Я да видим какво има вътре. И нейният катинар беше прерязан. Да не би вътре да пазиш твоя Старгейт към мултивселената, помисли си Райан. Трябваше да е така. Щом доктор Кой можеше да инсталира
Тардис във вътрешността на полицейска телефонна кабинка, целостта на познатите светове можеше да инсталира скоков портал в градинска барака. Райан посегна, за да вдигне резето, поколеба се. Още и още, но още въпроси. Ако тайният скоков портал на Еверет или псевдо Еверет беше вътре, защо му притрябвало да прерязва ключалките? Защо беше стопен металът? Чуваше ударите на сърцето си. Никога през живота си не бе изпитвал толкова силни опасения. Райан преглътна. Трябва да знаеш, трябва да знаеш. Той дръпна резето и разтвори широко вратата. Очилата за нощно виждане изобразиха всяка подробност от ужаса вътре. Тялото беше голо, пронизано от всички страни с пулсиращи черни тръби. Разпънато на стената, тялото висеше като огромен блед паяк в центъра на паяжина от черни нишки, които покриваха всеки сантиметър от вътрешността на бараката. От паяжината капеха гъсти черни капки, които подът абсорбираше беззвучно и напълно. От разтворената и замръзнала в писък уста избухваше грозд черни филизии. Филизите се поклащаха бавно, а от връхчетата им стърчеше черна маслена слуст. Гръдният кош на тялото беше отворен, разцепен от гърлото до пъпа. Ребрата му бяха струшени и разчекнати от същата черна субстанция, която беше заразила бараката. Вътре, където трябваше да се намира сърцето, се размърда нещо. Плъх, направен от 5 плъха, разтопени и сраснали се в едно. Очилата за нощно виждане не му спестяваха нищо. Плъхът, който беше 5 плъха, обърна 5-те си глави към Райан. Петости се озъбиха и изсъскаха навсякъде, из вътрешността се разтвориха бляскащи очи. Стотици плъхове, полуплъхове бяха претопени в черна паяжина и те отекнаха със същото съскане, което беше чул от сърцето плъх. При този звук тялото отвори очи. Очите му бяха очи на насекомо, нишки от черна паяжина. Ах, изтръгна се от Райан. Не намираше думи, викове, писъци. От мозъка му не идваше друго, освен парализирано животинско грухтене. Той отстъпи, подхлъзна се на едно коварно, надъвкано листо от тиквичка. Черните филизи на очите надвиснаха над него, сплетоха се в едно, оформиха лице. Лицето на нещо, което някога е било човек, претопено в живата черна тиня. Лицето, което някаква част от мозъка на Райан, неспособен до самия край да престане да задава въпроси, регистрира като лицето на изчезналия служител на Рентокил. Масленото черно лице се вгледа в него, а после нечия ръка го сграбчи за якето и го издърпа настрани здравата. Райан извика, когато се стовари разтърсващо по хълбук в някакъв ръб. Още едно призрачно лице в полезрението на очилата за нощно виждане. Еверет. Ако ти се живее, не докосвай черното вещество. Еверет, ръцете му. Какво им имаше на ръцете му? Черното лице се хвърли. Еверет изплъзна дясната ръка с длан напред. Лицето избухна на парцали като пукнат плод. Замръзна и се натруши като стъкло. Бараката завря от пискащи, съскащи плъхове. Нощното зрение на Райан проблесна болезнено в бял. Съскащият писък престана. Еверет отново го лови за качулката и го извлече навън чак до Ейдън Терас. Добре ли си? Какво? Той ти? Можеш ли да ходиш? Така мисля. Всичко го болеше. Умът на Райан още беше изтръпнал. Не беше истинско. Нямаше как да е било истинско. Трябва да се измъкнем възможно най-бързо. Но първо ще свърша още нещо. С помощта на нощното си зрение Райан видя как металните и пластмасовите неравности изчезват в дланите на Еверет. Кожата му се затвори зад тях. Върховете на всеки от пръстите му се обели назад. Появи се метал, разгъна се. Еверет тръгна надолу по кръпката зле послани бетонни плочи. През нощното зрение на Райан се стрелнаха нажежени до бяло лъчи отново и отново, като мечове от светлина. Той бутна очилата нагоре и видя, че Еверет крачи обратно към него, а силуетът му се очертава на фона на пламтяща градинска барака. Еверет протегна ръка към Райан. Пръстите му отново бяха цели, но Райан усети, че сякаш някаква неестествена сила го изправя на крака. От пожарните скоро ще пристигнат. Еверет, по-късно. Защо ти трябваше да... Не, няма време. Всяка стъпка изпращаше болка в него. Толкова силна, че Райан му се искаше да крещи на всяка крачка. Никога през живота си не го бяха наранявали, осъзна той. Не е в истинския смисъл на физическо нараняване. Той замръзна в края на улицата, на мястото, където се сливаше Клисоут Клоус. Камерите за градско наблюдение, произнесе Райан. Сигурно са заснели.
Обезвреди ги на идване. Имам опит. Хайде да те заведем обратно у вас. Още си в нещо като шок и има някои неща, които трябва да знаеш. Райан беше сигурен поне в едно. Вече не му харесваше да бъде детектив. Глава 29. Може ли да ги видя? Попита Райан. Стаята беше затоплена и в полумрак, а познатите неща по стените, рафтовете, екраните караха нещата в онази барака да му се струват нереални и далечни. Но Райан продължаваше да трепери. Толкова много твърде скоро, прекалено бързо. Започни с Еверет, започни с онова, което ти е известно, макар и, както осъзна Райан, да му беше далеч от известното. Малко е лично. Говорим за вътрешността на тялото ми. Там нямаше нищо против. Там ти спасявах задника. Да не искаш да свършиш като убиеца на плъхове с Наан вместо мозък. Еверет му бе разяснил какво са Наан, но в главата на Райан имаше прекалено много блъскаща се информация. Твърди остри неща, които тракаха като в въртящ се барабан. Наан бяха превзели един от паралелните светове и искаше да овладеят друг. Този свят. Наан бяха лошите. Не, разбира се, отговори Райан, но трябва да знам какво става. Длъжник си ми е. Добре, кимна Еверетем. Той се свали фланелката и седна на леглото до Райан. Обърна вътрешната част на ръцете си нагоре. Линиите, които Райан бе забелязал по душовете, потъмняха и се разцепиха по шевовете. Кожните панели се разгънаха и изтеглиха. Във вътрешността на кухините Райан зърна бели като паежи на устройства. Разгънаха се вън от ръцете на Еверетем и отново се разгънаха. Стойки и пълнители. Обикновено тук се зареждат наноракети, но ги използвах до край на Земя 1. Трябва да се върна на Земя 4 за презареждане. Оръжията, които се бяха разгърнали от тялото на Еверетем, се струваха на Райан най-красивото и едновременно с това най-отвратително нещо, което някога е виждал. Идваше му да повърне, идваше му да ги пипне. Протегна ръка към белите машинни части. Еверет я отблъсна рязко. Едва не ги щупи. Съжалявам. Не съм ги щупил. Не ме докосвай там. Боли ли? Попита Райан. Всеки път, отвърна Еверет. Всеки един път. Наистина хитрите неща не са в оръжейните системи, а в онова, което не можеш да видиш. По-бърз съм от теб, по-силен, мога да продължавам по-дълго и да виждам неща, които ти не можеш. Сега съм по-бърз, по-силен и по-добър от всеки на този свят. Да виждаш неща? Можеш ли, например, да събличаш хората с рентгеново зрение като Супермен? Не. Опитвал съм. Но имам и други сетива. Мога да улавям и чувам радиовълни. Така успях да проследя на Ан. Стъпки на стълбищната площадка. Двете момчета замръзнаха. Човекът отвън можеше да завие в две посоки. Към банята или към спалните. Насочи се към спалните. Еверетем накара портовете си да изтракат в затворено положение и се гърчеше, за да се напъха в тениската си. Когато бащата на Райан почука и отвори вратата, на два пъти погледна бързо към Еверетем, който сваляше тениската над колана на джинсите си. Всичко наред ли е? Всичко е наред. Добре, отлично. Райан, онези очила за нощно виждане, използваш ли ги? Може ли да ги взема за малко? Забелязах нещо, каза Еверет, щом бащата на Райан слезе по стълбите. Престанал си да казваш Така е, помисли си Райан и знаеше съвсем точно кога и защо се е случило. Кога? В момента, когато видя как извънземната технология се сгъва в ръцете на Еверет. Защо сега знаеше? Нямаше никакво съмнение. Подозренията му бяха потвърдени. Еверет не беше неговият най-добър приятел. Еверет беше двойник от паралелна вселена. Всичко, което Райан се опасяваше, бе истина. И отгоре този Еверет не беше просто двойник, а извънземно преобразено по инженерен път, за да се превърне в агент киборг и работеше за лошите. Внедрен в дома на майката и сестрата на истинския Еверет, който беше направил опит да убие истинския Еверет, който беше вмъкнал контрабандно извънземна нанотехнология, способна да изяжда мозъци от Земя 1 на този свят, след което по невнимание я бе изпуснал на свобода. Колет беше права, прошепна Райан. Какво? Не си беше дал сметка, че е проговорил на глас. Колет, познатата на бащата. Искам да кажа познатата на бащата на твоето копие. Лесната грешка беше неизбежна. Да обърква копието с оригинала, особено когато въпросът кой е копие и кой е оригинал зависеше от това, кой си ти в коя вселена. Виждал си се с Колет, човече, иска ми се да не го беше правил. Нищо не ми е казала. Каза, че ще бъде опасно. Опасно е. Аз съм опасен, зная. Еверетем му бе разяснил политиката на целостта. Ордена Шарлот Вилия и нейното копие Чарлз, а така също и кои са техните агенти на този свят, на кого може да се има доверие и на кого не може.
Но всичко това някак все още не успяваше да побере главата на Райан. Според него дори Еверет М не го разбираше напълно. Не знае как да постъпи, произнесе внезапно Еверет. Нали унищожи Наан, каза Райан. Да, не, може би. Не говоря за Наан. Да, за тях говоря. Да кажа ли на Шарлот Вилие и ако го направя, какво ще се случи? Държи в ръцете си майка ми, истинската ми майка, обратно на моята земя. Ами майка ми тук, ами Нуми, ти, ние. Не знае какво да направя. Въпреки цялото си могъщество, Еверет М беше безсилен, осъзна Райан. Нещата опираха до проблема на супергероя. От ръцете ти може да избухва енергия на слънцето, но това не може да пребори гладната смърт. Можеш да запращаш в орбита цели небостъргачи, но това не може да победи неумолимата корупция. Можеш да разчиташ на интимните чувства и копнежи, но това не върши работа срещу хомофобията. Суперсилите превръщат всичко в нещо лично. Батман срещу Жокера. Фантастична четворка срещу Галактус. Големият Джи може да разкъсва цели светове, но в крайна сметка е също толкова обикновен. Победиш ли го, проблемът изчезва. Истинските проблеми обаче не са такива. Не можеш да ги разрешиш с ударене. Истинските суперзлодеи бяха натрошили Еверет на парчета, за да го реконструират, за да отнемат от всички и от всичко, което познава и обича, за да го изпратят тук с очакването да бъде техен войн. Нямаше с какво да им се опълчи. Те бяха хората облечени в костюми, които се събират в своите стаи и решават неща. Унищожиш ли единия, на негово място идваше друг. Искам всичко това да престане, извика Еверет М. По-тихо нашите. Не искам всички тези неща в себе си. Прошепна Еверет М. Гледам ги и ги мразя. От тях ми се повръща. Припълнили са ме с мърсотия. Вече не се чувствам чист никога. Не се чувствам затоплен. Искам обратно себе си. Искам всичко това да свърши и искам да се прибера от дома. Еверет, всичко е наред. Нямам си никого, разбираш ли? Няма един човек, който знае и разбира. Мразя го онова другото, аз, твоя приятел. Аз съм тук, всичко това съм заради него. Но не мога да го мразя, то е аз. Нямам си никого, всеки ден съм сам. Не мога да сторя нищо, не мога да кажа на никого. Зная, Еверет. Не, никой не знае. Никой не може да узнае. Зная за теб. Познавам теб. Когато заподозря, че този Еверет е копия, Райан разгледа внимателно всяка възможна разлика между него и своя Еверет. След като вече знаеше истината, Райан виждаше сходствата. И двамата бяха умни, но го пазеха в тайна. И двамата бяха срамежливи сред хората, но и двамата проявяваха храброст, когато това се изисква. Но самосъзнанието, че технологията на Трин му дава могъщество да прави едва ли не всичко, придаваше на този Еверет лека арогантност, самоувереност. Райан харесваше това. Другият Еверет не би посмял да прояви смелостта, да говори подобаващо на поканата на Нуми и да си напишат заедно домашните. Другият Еверет би намерил начин да хакне страницата секси задникът на Еверет и да я свали, вместо да понася всеки да оценява сладкото му дупе. Другият Еверет се прибираше от дома след тренировките по футбол, вместо да споделя душовете с останалите момчета, а обратната страна на тази самоувереност и арогантност беше гневът. Гневът беше горивото, което подхранва този Еверет. Всеки път, когато отвореше извънземните портове по тялото си, всеки път, когато използваше оръжията си, гневът извираше от него. Райан знаеше какво трябва да направи. Досега не беше правил нищо подобно. Плашеше го. Но след като мисълта се озова в главата му, оставаше единственото, което трябва да бъде сторено. Той сложи срамежливо ръка на рамото на приятеля си. Еверет М се напрегна, но не се отдръпна. Райан си пое дълбоко дъх, а после се наведе и обгърна с ръка раменете на приятеля си. Тялото на Еверет беше твърдо стегнато и студено и Райан почувства как се напряга и сковава още повече, а сетне се отпуска. Студено. Толкова студено. В стаята беше задушно, но Райан потръпна. Усети, че Еверет М трепери. Всичко е наред. Всичко е наред, произнесе Райан.